Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Парламент на ръба. Тук е Елисавета Белобрадова от Демократична България. Какво иска Възраждане? Председателят Костадин Костадинов също е тук. Гласовете на левицата. С нас е и Драгомир Стойнев от БСП. Румънското изборно време. Нашият кореспондент Стилиян Деянов от мястото на събитието. Големите сенки на малките хора. Режисьорът Стоян Радев е в студиото. Започваме с един въпрос. Задава го Катя Тодорова заедно с мнозина от нас. Откъде цялото това насилие? Вижте. Трябва да живеете в някакъв балон, за да не усещате агресията, настаняваща се в ежедневието ни. И с юмруци, и с думи. Бруталност от парламентарната трибуна, в социалните мрежи, по пътищата, на площада пред театъра. Детските банди, които ни шокираха тези дни, всъщност са страшен сигнал. В държава, където се говори само за избори, но никой нищо не избира. Всички искат правосъдие, но живеят в безнаказаност. Живот като в джунглата, саморазправа на всички нива. Представете си, само за няколко дни група, създадена наскоро във Фейсбук, събра стотици сигнали на хора. Случаи на брутална агресия, престъпления, страх. Свидетелства на хора, които няма къде другаде да кажат това, което казват. Не само за насилието в моловете. Коренът на злото е един и същ. Пасивност от страна на обществото и полицията. Това с насилието не е само в мола. Навсякъде е. Болно общество сме, безхаберно. До вчера гледахме собствения си периметър, днес и децата сме оставили на самотек. Ние мълчим и траем. Комшиите се бият, не е наша работа. Да, ама тези деца гледат и утре на улицата бият някой друг. Госпожи, не знаем дали осъзнавате, но живеем в държава, където няма вода в над 200 места. Няма болници извън София. Няма детска болница в България. Всичко е тотална мизерия. Но в мола се продава дрога и секса в тоалетната ежедневие. Всичко е потънало в корупция и няма към кого да се обърнем за помощ и защита. Аз вярвам, че масовото недоволство е нашата възможност най-накрая да спрем тази лудост. Групата във Фейсбук е създадена от Ирина Иванова. В началото просто споделя в пост как с мъжа й стават свидетели на брутална банда от яки момчета, които избутват и се държат вулгарно с малки момичета в един от големите молове. Започват да крещят. Охрана дълго не идва. Уплашените деца все пак са спасени в суматохата. Мълчаливите свидетели обаче са много. Имаше хиляди хора в този момент, които също виждаха същото, което виждах и аз. Поглеждаха с любопитство и отминаваха. Много хора. Ирина вече говори публично за случая и групата. Окуражена от солидарността на хората. Заливате хиляди сигнали. Всеки ден пристигат нови. Мълчанието е още едно лице на другото явление, че на страшно много хора това се случва, но те не желаят да се показват, не желаят публично да говорят за това, защото не чувстват, че някой прави нещо в отговор на техните сигнали и по същия начин те не се чувстват в безопасност. В групата, създадена от нея, има сигнали на хора, които споделят шокиращи подробности за глутници от момчета, които бродят в моловете. И не само. Бият, унижават, демонстрират безнаказаност срещу по-слаби, срещу момичета, за забавление, за утвърждаване, защото няма кой да ги спре. Много срещу един. Някои от тях все още деца. Не знам защо никой друг не е обърнал внимание и са игнорирали всички тези скандални прояви на побои, на насилие, включително хора да разказват за употреба и на оръжие и на всичко. Първо, моловете не са увеличили охраната си. Полицията твърди, че при тях сигнали почти липсват. В същото време градските власти, не знам дали са проучвали случаите, но е факт, че в тях е силата на властта да направят някакво предписание на тези търговски центрове за охрана. Ирина вярва в гражданската активност. Вече има ефект. Лично са се ангажирали районни кметове. Моловете, които генерират печалби за милиони, ще трябва да преразгледат политиката си за сигурност. Полицията също ще влезе там. Отхвърля призивите за саморазправи. Не са малко.
Аз вярвам, че в България закони има. Аз знам, че закони има. Има хора, които обаче са отговорни да проследяват тези закони да бъдат спазвани. Ние гласуваме власт и ходим най-редовно на избори. Тези, които ни разкарват непрекъснато до урните, за мен имат властта и ангажимента да си свършат работата и да придвижат този въпрос. Не смятам, че гражданите са тези. Това, което ние можем да направим, е да забелязваме проблемите и да алармираме за тях. Малцина го правят. Не вярват, че има власт, която да ги защити. Свидетел е как хората решават да премълчат. Страхуват се, че утре ще останат сами срещу насилниците. Ирина е ужасена, че политиката също е станала място за омраза и агресия. Обидите са се настанили на мястото на аргументите. Преди 20 години аз не можех да си представя, че е възможно да чуваме от трибуната на парламента толкова неуки, неграмотни, не се извинявам за използваните думи, толкова зли хора, които не умеят да поддържат елементарен, дори не е бон тон на приличие и на взаимна търпимост. Искам да живея в нормално общество и вярвам, че ние заслужаваме. Възмутена съм от това, което вчера чух от един известен политик, че той не иска повече да се занимава с тая разтурена държава. Аз пък искам. Това е моята държава. Той може би има много други възможности. Но аз искам, избрала съм да живея в тая държава и не виждам защо трябва да приемаме всяко такова нещо за даденост. Тя има собствен бизнес със съпруга си. Написала е 2 книги, но най-вече е майка за децата си. И мисли за бъдещето, като вижда тях. Търси отговор, като всички нас. Какво се случва с децата преди да станат насилници, понеже и те са бъдещето. Лично моето мнение като майка, без да ангажирам никой с него, е, че България се държи с децата си като мащех, не като майка. Ние имаме все по-малко деца и непрекъснато го констатираме с голяма тревога. В същото време на тези деца ние не им осигуряваме нормално здравеопазване, като продължава дори идеята за детска болница да е химера. По отношение на образованието, ние знаем, че нашето образование върви 30 години назад и е абсолютно неприложимо. Това е поколението на децата, отгледани от мобилни телефони, устройства и с закони на улицата. Ние не бива да бъдем изненадани, но е крайно време да направим нещо за това. Българските деца ходят на частни уроци, само да защитят абсурдните изисквания на абсурдната образователна система. Лекуваме ги с връзки и с пари. Привилегированите от тях могат да спортуват, непривилегированите просто ядат бокуци и да белеят. Това е грижата, която полагаме към днешен ние за децата си. Всеки се оправя сам. Говорим за разделение в обществото. Това е разделението в обществото. Всеки сам се спасява. Но се надяваме заедно някой да спаси 13-годишното момче от групата на биячите в един от моловете. Той е още дете. Може би никой не му е обяснил, че ръката може да се свие в юмрук, но може да се протегне и за прегръдка. Да обясни на деца като него, че насилието не е сила, а слабост. Че това, което се случва днес, е урок за всички. Това, което се случва в момента, е много важно и за децата ни. Децата ни трябва да растат и с някаква гражданска култура. Децата в момента с любопитство следят тази тема. Ако те видят, че от това нещо има някакъв ефект, има някаква рефлексия върху това, което се случва в техния живот, ако видят, че позицията на родителите им е защитена, че някой ги подкрепя, това променя децата. В смисъл, може би поне им дава идеята, че могат да се борят, да постигат и да оцеляват и без силата на юмруците. Хубаво беше, че започнахме с това. Нека имаме предвид всичко това по време на разговора. Днес Народното събрание за 8-ми път не завърши първото си заседание. И тъй като от ГЕРБ за втори път отклоняват нашата покана, започваме от представител на втората политическа сила, Елисавета Белобрадова, Демократична България. Добър вечер. Добър вечер. И сега какво?
Истината е, че трябваше да можете да зададете този въпрос на първата политическа сила или на тези за сега несъществуващи 69 човека, които ги няма на консултации, които ги няма на парламентарната трибуна, които ги няма на политическия разговор и дори ги няма в медиите, защото те нямат какво да кажат, поради простата причина, че нямат нито план, нито идея за това какво ще прави държавата. Само, че техният компромис беше последен, госпожо Белобрадова. Те направиха днес компромис, те оттеглиха днес кандидата си. Да, и въпросът е всъщност какво направи Бойко Борисов, защото нямаме никакъв отговор на този политически акт. Какво направи той? Опита се да сформира ново мнозинство, което да бъде управленско мнозинство, опита се да избере технически председател. Всъщност това, което не знаем за Бойко Борисов е всъщност той 4 седмици какво прави. И никой не му зададе въпроса с тази подкрепа и с оттеглянето си на Рая Назарян, при условие, че предния ден колегата Теменушка Николова излезе и каза: ние препотвърждаваме... Петкова, извинявайте. Препотвърждаваме номинацията и целият ГЕРБ избухна в ръкопляскания. Още на другия ден, без никакви коментари, се разбра, че всъщност те вече не поддържат номинацията си и без никакво политически разговори поддържат номинацията на колегите от Българската социалистическа партия. Така беше и при вас. Андрей Цеков днес, без Андрей Цеков утре. Ние направихме крачка назад. И той направи крачка назад. И обяснихме защо го правим. Той не прави крачка назад, защото в края на краищата, вижте, функцията на парламента, основната функция на парламента е да сформира управление. Ако някой ви каже, че има друга цел на управлението, да раздадеме постове, този ще е председател, онзи ще е министър на вътрешните работи, това са кьорфишеци. Основната функция на парламента е да излъчи управление. И когато, и тъй като колегите от ГЕРБ, пишейки в социалните мрежи, казват, че единственият начин да избереме председател, защото те го пишат, всъщност това е знак за мнозинство, политическо мнозинство, което трябва да излъчи управление. Следователно, те заявяват в момента, че с подкрепата си за госпожа Киселова, те всъщност търсят управленско мнозинство. Ако търсят управленско мнозинство, защо не са се появили на нито един политически разговор и не са провели нито една доктринална дискусия всъщност те какво предлагат за управлението на страната? Въпросът е, че добре, ето, вие се обърнахте към Бойко Борисов миналата седмица и той ви отговори. Вие се обърнахте, той ви отговори. С това, което обяснявате до тук, не ви ли надиграва той в този месец вече? Това не е игра. Това е много сериозна политическа криза, в която всички трябва да постъпим отговорно. Какво означава той надиграли ни? Аз излязох на парламентарната трибуна и го призовах да излезе изпод масата на новото начало. Защото всъщност това е, което наблюдаваме. Нежеланието на ГЕРБ да се появят на каквито и да било консултации и да седнат на каквито и да е лидерски разговори, защото и двете им срещи с колегите от БСП и с колегите от Има такъв народ, след като формациите излязоха от консултациите, казаха: не, ние не сме говорили за правителство, ние не сме говорили за председател, ние просто говорили са си за нещо. Смятате ли, че в тази ситуация можем да си позволим разговори, които не са нито за управление, нито за председател? И тъй като колегите от ГЕРБ заявяват твърдо, че подкрепа за председател означава управляващо мнозинство, това означава, че Бойко Борисов в момента дава знак за управляващо мнозинство, без да е провел нито една консултация какво смята да прави. И след като колегите от ГЕРБ не са тук, аз би ги призовала да обяснят на целия български народ какво всъщност смятат да правят и какво значи тяхната подкрепа. Защо тогава бомбата избухна във вашите ръце? При вас има изключвания, не говоря при вас, защото вашето мнение го чухме, говоря във вашата група. Там има изключвания, там има различни мнения, там има наченки на нестабилност. Там има абсолютно различно поведение между Продължаваме промяната и Демократична България. Основната цел на Демократична България, която беше заявена не просто през първия ден на предизборната кампания, която беше, мисля, 8 подред, откакто въобще съществуваме като формация, основният въпрос, да отговорим на основния въпрос: как ще се управлява България?
И когато влезеш в Народното събрание, твоята цел не е да отпушиш нещо. Твоята цел не е да заведеш България на избори веднага, избирайки технически председател на Народното събрание. Твоята единствена цел, най-важна, е да сформираш управление. Защото няма какво да се лъжем. Господин Пеевски държи в момента изпълнителната и съдебната власт. Единственият начин да бъде прекратено неговото участие в тези две власти е първо сформиране на управление в рамките на санитарния кордон, който сме предложили. Изваждането на Делян Пеевски от управлението, в последствие избиране на Висш съдебен съвет. Защото когато говорим за избора на Борис Сарафов, и ние трябва да говорим за избора на Борис Сарафов. Борислав Сарафов. Извинявайте. Когато говорим за избора на Борислав Сарафов, говорим всъщност за Висшия съдебен съвет. Защото какво се случи с Калин Стоянов? Преди около половин година ме попита една журналистка какво ще стане, когато сменим Калин Стоянов, с кого ще го сменим. И аз казах, вероятно с Малин Моянов. И тук при условие, че не сме сменили Висшия съдебен съвет, при условие, че няма управление, при условие, че няма ясно политическо мнозинство в рамките на санитарния кордон, който да избере нов Висш съдебен съвет, който да избере истински реформатор за главен прокурор, то ние тогава си поставяме едни кратки цели по прекратяване на Народното събрание и ние от Демократична България не можем да си позволим и никога няма да си позволим тази позиция. Добре, защо тогава вътре в рамките на вашата група, говоря между Продължаваме промяната и Демократична България, нямате единна тактика или това е някаква игра? Пак казвам, няма как да бъде игра. Ние сме изключително отговорна политическа сила. Тук става въпрос за политически плурализъм, в който ние смятаме, че изборът на Силви Кирилов е избор, и дори колегите от Продължаваме промяната го признават, всъщност всички го признават, че това е един технически избор по отпушване работата на Народното събрание, заличаване на всякаква възможност за сформиране на мнозинство за управление и за излъчване на правителството и просто изпращане на държавата на избори. И ако това е така, ние трябва да имаме ясна заявка от всички, че изпращат държавата на избори. Ние от Демократична България смятаме, че върховна задължение на народните представители е да излъчат управление, което е в рамките на санитарния кордон около господин Делян Пеевски и неговата формация. Госпожо Белобрадова, какъв знак е изключването на Даниел Лорер и приказките за изключване на Божанков от групата? Въобще, както и това, че вие, Демократична България, пазите двама души от Продължаваме промяната. Принципите на Демократична България винаги са били за свободата на изразяване на вота. Всеки един народен представител изразява своите избиратели. В този смисъл позициите на двамата колеги от ден първи бяха заявени и ясни и непоклатими, че те не могат да гласуват за мнозинство дори еднократно, в което участва политическа партия Възраждане. И в този смисъл ние от Демократична България заявихме, че няма основание да бъдат изключвани и това не може да бъде проблем в момента, защото такова искане не е внесено в парламентарната група и подобно гласуване не е направено и това не би трябвало въобще повече да е тема на разговор. Съществува ли идеален свят, в който вие ще се промъкнете и покрай Пеевски, и покрай Възраждане, и покрай Борисов, без да жертвате нищо от това, което сте заявили предварително? Преди няколко часа господин Радан Кънев каза нещо много вярно. Двамата с господин Вигенин бяха в телевизията и двамата казаха по нещо много вярно. Радан Кънев каза следното. Двете формации, ДПС Ново начало и Възраждане, имат под 1/3 от народните представители в Народното събрание. Следователно, те не са необходими за каквото и да било мнозинство. Това е първото, което ясно трябва да бъде заявено. И второто, което каза господин Вигенин, което също е абсолютно вярно, че санитарният кордон около Пеевски е наложителен. В този смисъл нашата позиция е абсолютно ясна и всъщност кандидатурата на госпожа Киселова днес най-сетне отвори едно много важно нещо, а именно
врата за политически разговори в рамките на това какви принципи ние залагаме, когато гласуваме за един председател. Това е, обаче, вие миналия парламент гласувахте Конституция с Делян Пеевски. Какъв е проблема да гласувате председател на парламента с Възраждане? Това не мога да разбера. Гласуването на председателя на Народното събрание е политически акт по формиране на политическо мнозинство. Ако се подкрепя Силви Кирилов, то това е последния ход по закриване на 51-то Народно събрание, което трябва да извърши едни наистина еднократни, много важни актове и тук трябва да го подчертаем, за което времето изтича. А именно отстраняването на Сарафов и гласуването на бюджета и гласуването на бюджета. В този смисъл ние не се стремим към това техническо решение на въпроса. Ние се стремим да обясним на всички народни представители, че тяхно задължение е да сформират мнозинство, което първо, то трябва да е антикорупционно и да отдели Делян Пеевски от съдебната и изпълнителната власт. И след това да заговорим за пътя на България в дългосрочен план. Защото ние не можем да си позволим като народни представители, чухте го от дамата, която беше в този великолепен репортаж, ние не можем да очакваме от гражданите да бъдат спокойни, да не се вижда тази абсолютно разюздана агресия у младите хора, докато ние самите не си свършим работата по въдворяване на ред и установяване на управление в рамките на санитарния кордон. Благодаря ви за сега. Костадин Костадинов, председател на Възраждане. Добър вечер. Добър вечер. Вашата крайна цел в този парламент каква е? Може ли преди това да задам един въпрос на госпожа Белобрадова, защото я слушах с голям интерес? Ама тогава тя трябва да ви отговори. Ако Разбира искате се. да си проведем разговор, но добре. Не, окей. просто, вижте, добре. много е интересно това, защото в крайна сметка и вие зададохте въпроси, но аз искам да задам един много простче въпрос. Госпожо Белобрадова, вие казахте много точно, че Делян Пеевски се е сраснал с изпълнителната и с съдебната власт. Смятате ли, че това срастване го имало и преди 6 месеца или се е сраснал преди, да кажем, 2-3 седмици се е сраснал? Аз смятам... Беше ли се сраснал, примерно, да кажем, преди 6-7 месеца, или преди 1 година, или преди 2 години, или се е сраснал наскоро? Примерно през лято. Господин Костадинов, основната функция на този парламент е да отстрани Делян Пеевски, съгласен не да съм. разсъждава Напълно по исторически Не, питам ви, смятате ли, особености. че преди 6 месеца се е бил сраснал или се е сраснал, примерно, да кажем, някъде около Илинден тая година, на 2 август, да кажем? Господин Делян Пеевски тежи на българската нова история от много години. Не от преди 6 месеца, от години. Чудесно. Защо направихте правителство с него тогава? Ние не сме направили никога правителство с него. И точно поради факта, че господин Делян Пеевски се опита да овладее правителството, това правителство си подаде оставката. Вашата цел в този парламент, да съществува ли? Този парламент няма цел в момента, защото... Не, вашата цел на Възраждане каква? Нашата цел е парламента да взема решения, които да са добри за българските граждани. И точно поради тази причина в момента, докато една голяма част от партиите тук в парламента се опитват да обяснят как не искат да работят с ДПС и с Пеевски, докато същевременно работят с ДПС и Пеевски. Ето, примерно, Демократична България са живия пример в това отношение. Моите уважения към госпожа Белобрадова, тя в момента се намира в много неблагодарна позиция, да защитава една позиция, която е абсолютно незащитима. Цяла България знае и вижда какво се случва в момента, а то е, че Демократична България подкрепя Пеевски, гласува с Пеевски, обслужва Пеевски, защото тя говори за това, че не трябва да бъде избран Борислав Сарафов. Ние сме на същото мнение и то не от днес, не от вчера. Само че те не правят нищо в тази посока. Дори не си направиха труда да внесат законопроект за промяна в Закона за съдебната власт, което ние направихме и с което ние даваме легитимна законова основа да не бъде избран нов главен прокурор от този състав на сегашния съдебен съвет. Само че, колкото и да не е перфектен закон, той няма как да бъде прият, ако няма избран председател. Кой саботира избора на председател? Демократична България. Пак казвам, не е благодарна ролята в момента, защото Демократична България... Техните гласове не стигат, за да се избере. Напротив, днес, ако те бяха гласували, точно с техните гласове днес ще да бъде избран председател. Точно днес с техните гласове ще да бъде избран председател. Ще ви кажа защо. Защото имаше 99 гласа, които бяха за Силви Кирилов. Техните гласове без тези на ПП са 19. 99 и 19, колко прави? Имахме днеска мнозинство с един глас над необходимия минимум, защото кворума беше 237. Така че реално погледнато днес можеше да бъде избран председател. Но не само днес. И вчера можеше да бъде избран председател, ако тогава, разбира се, Лорер и Божанков не бяха гласували в полза на Пеевски. От
началото на този парламент вече 8 пъти Демократична България, в началото и ПП, но вече само Демократична България, гласуват заедно с Пеевски. Същевременно, забележете, казва, че не иска да бъде избран главен прокурор. Играта в момента, да кажем нещо, което всеки вижда, но не знам защо не се казва по студията, на Борисов и на Пеевски да печелят време. Те се борят ден за ден. Рубеж е всеки ден за тях. И поради тази причина, колкото по-малко работи този парламент, толкова по-добре за тях, защото 16 януари, датата за евентуален избор на Сарафов, се приближава неумолимо. Господин Костадинов, Пеевски говори за коалиция Кремъл, коалиция Москва. Тези неща обиждат ли ви или ги възприемате като комплимент? Кое точно трябва да ме обижда? В смисъл, аз не разбирам. Все едно да ме питате, ако някой нещо каже на улица, дали ще ме обиди. Пеевски в момента отчаяно се опитва по някакъв начин да уязви ДБ, опитва се да ги манипулира, опитва се да ги ръководи и като гледаме, много добре му се получава. Защото те правят това, което иска той. Той не иска те да гласуват за избор на председател и те точно това правят. Очевидно е, че му се получават. Дали ще говори за коалиция Кремъл, дали ще говори за коалиция Москва или за Вашингтон или за Брюксел, няма абсолютно никакво значение. Има ли някой нормален човек в нашата страна, който да вярва на приказките на Пеевски? Не, разбира се. Така че абсолютно безпредметно е какво говори той. Честно казано, дори не го слушам. Дори не знам какво е казал. Сега вие го казвате, приемам го на абсолютно доверие. Факт е, може би, че е казал нещо подобно. Не го слушам, не го следя. Няма никакво значение какво прави той. Има значение какво правим ние. Ние се опитваме да изберем председател, който да не е човек на Пеевски и при един евентуален избор на служебен министър-председател, нашият президент да има възможност да избира не както е в момента между човек на Пеевски, човек на Пеевски, човек на Пеевски, човек на Пеевски и още един човек на Пеевски и пак човек на Пеевски, а да имаме и възможност да има какъвто и да било различен избор, дори да не е най-добрият. Разбирате ли? Това е истината. И в случая Демократична България за пореден път днес обслужиха Пеевски. Всички тези приказки тук са върха на политическото лицемерие. Честно казано, повдигаме се, разбирате ли? Това не е нормално вече. Добре, вие има ли... Това ли е някакъв начин вие да излезете от изолация, ако разбира се, твърдите, че имате такава? Никога не е имало изолация около Възраждане. Само ще ви припомня, че миналата и по-миналата седмица ние инициирахме преговори, срещи, на които дойдоха половината парламентарни партии. Така че за каква изолация говорим? Извинявайте, ние пуснахме две искания до Конституционния съд по отношение на промените в Конституцията, които не успяхме да ги съборим с първото си искане. Едното с БСП, другото си Има такъв народ. За каква изолация говорим? Изолацията около тях в момента. Всъщност те се самоизолират. И виждаме как цялата парламентарна демокрация става заложник на волята за политическо оцеляване на един човек. В случая на Пеевски. Виждаме, че и Борисов доста умело си раздава картите, между другото. Наистина, вие зададохте въпрос, аз съм абсолютно съгласен с вас. Той ги надиграва в момента. Те са като малки деца. Но това е обидно за интелекта, може би, на една голяма част от избирателите, които все пак смятам, че виждат това, което се случва. Оказва се, че избирателите би трябвало... Нали знаете, има една такава максима, че идеята на парламентарната демокрация е хора, които не могат да управляват, да избират такива, които да ги управляват. А при нас виждаме, че като че ли хора, които разбират от управление, спращат в парламента на държавата ни хора, които не могат да управляват. Какво искате вие всъщност да постигнете? Или това е някакъв начин вие да вдигнете вашата цена, докато този парламент се срути и получите повече на следващите избори? Ние имаме наш кандидат, който постоянно от началото на работата на този парламент го предлагаме като най-добрия юрист в българския парламент в момента, смея да го твърдя, най-отговорно. Един от най-активните и най-плодотворни законотворци през последните няколко години в 4 парламента, този 5-я. Говоря за Петър Петров. След като виждаме обаче, че той на първи тур получава подкрепата само единствено на една друга политическа партия, дори ето в момента, като казвате за това, че Възраждане е изолирана, нас постоянно ни подкрепя поне една политическа партия, но това не е достатъчно. Тогава ние на втори тур правим компромис. Правим компромис, защото в крайна сметка степенуваме задачите. Да, ние искаме да направим така, че да няма избор на този главен прокурор, който се очертава. Да, ние искаме да направим така, че да променим изборния кодекс, да премахнем хартиената бюлетина, да премахнем унизителния номер върху бюлетините,
да премахнем тъмните стаечки, които дават възможност всеки да влиза вътре да снима, да направим така, че да не броят вече секционните избирателни комисии, да броят преброителни центрове, където да има достъп колкото се може по-широк, да има постоянно видеонаблюдение през деня, за да знаем ако някой се опитва да подписва други хора и да надписва и така нататък и така нататък. Всички тези неща ние сме ги внесли вече в поправки в Изборния кодекс. Но, както и поправките в Закона за съдебната власт, не могат да минат докато не бъде избран председател на парламента. Това искаме ние, за това правим компромис в името на голямата цел. Иначе, че няма да бъде излъчено управляващо мнозинство в този парламент, е ясно. Обаче, вижте какво се получава с Демократична България. И защо са наистина такива тежки лицемери. И че за тях не е проблем да управляват с Пеевски. Те бяха в коалиция с Пеевски до преди няколко месеца, до преди 5 месеца. Сега говорят за санитарен кордон. Чакайте. Промениха Конституцията, между другото некадърно, защото знаете, че ние съборихме по-голямата част от техните промени, специално за съдебната власт в Конституционния съд. Как да кажа, никаква отговорност ли не виждате във вас след всичко изприказвано от вас за Продължаваме промяната и Демократична България, за тяхното отношение към вас, за тяхното недоверие към вас? Каква отговорност, господин Василев? За това, че казваме истината. Вина. За това, че казваме истината. Аз така съм възпитаван. Като виждам лъжа, казвам това е лъжа. Като виждам лицемерие, казвам това е лицемерие. Като говорите непрекъснато лошо за един човек и утре казвате, ами защо той не ме подкрепя? Аз не казвам защо той не ме подкрепя. Тук не говорим ПП или ДБ да подкрепят Възраждане. Ние не искаме подкрепата за кандидат на Възраждане. Тук не говорим за това. Тук говорим за нещо, което те обещават на собствените си избиратели. Аз питах госпожа Белобрадова тогава в парламент. Ако те искат да бъдат честни със своите избиратели, нещо, което и вие намекнахте преди малко, те трябва да обяснят следното нещо. Ние не можем да вземем повече от 11-12% на следващите избори. Няма как да управляваме в парламента, защото трябва или с ГЕРБ, или с ДПС. Обаче ние не искаме да управляваме с тях, не можем и с Възраждане, затова ще бъдем вечна маргинална опозиция. Това трябва да кажат те. Обаче вижте какво се получава в момента. Има 3 неща, които се оформят като извод от това, което виждаме в настоящия момент. Първо, ПП си искат Борисов. Второ, ДБ си искат Пеевски. Трето, и на ПП и на ДБ затова им е виновно Възраждане. Кратки реплики, защото бяхте споменати. Много ви моля, кратки реплики, наистина да разменим и да продължим нататък. Ако искате, разбира се. От началото на това Народно събрание Демократична България е непрекъснато в устата на колегите от Възраждане, защото основната цел, която трябва да се запълни тази празнина от колегите от ГЕРБ, те си имат собствени говорители. ГЕРБ си имат говорители, те се наричат Възраждане. Всъщност до момента, до който най-сетне господин Бойко Борисов не излезе на трибуната, Възраждане бяха хората, които непрекъснато обясняваха опорките на ГЕРБ. Защото ГЕРБ по принцип гледа да не поемат отговорност. И тъй като господин Костадинов в момента отново е в тази роля, тъй като както виждаме стола на ГЕРБ трябва да бъде запълнен от някой и той е запълнен, разбира се, от господин Костадинов, все пак да припомня, че господин Костадинов от трибуната каза в същия ден след Бойко Борисов, че той всъщност търси управленско мнозинство. И си върнете записа. Затова не дейте да обяснявате на хората как всъщност вие искате да сложите един председател, който всъщност да бъде вариант за президента Радев. Всъщност трябва да се определите. Искате да управлявате. Да, искаме да управляваме. Не сме спирали да говорим за това. И ще управляваме. Да управлявате с ГЕРБ, защото сте основни техни говорители, или искате да обслужите президента Радев. Това трябва някак си да го сега ще ви обясня това нещо, което го обяснявах многократно. Веднага отговарям, защото госпожа Белобрадова го знае, но не го довърши просто. В парламента, госпожа Белобрадова, има мнозинство без ГЕРБ и ДПС. ГЕРБ и ДПС са 99 човека. Точно. Имаме 141, които не са ГЕРБ и ДПС. Ето ви го мнозинството. Трудно постижимо, защото трябва просто те да излязат и да кажат, че са съгласни, но те не искат. Защо? Защото в случая трябва да изберат следното нещо. Искат ли да подарят властта на ДПС и на ГЕРБ или не? Очевидно е, че вие подарявате властта на ДПС и на ГЕРБ. 1/3 от народните представители наистина не сте нужни никому. Не сте нужни никому. Чудесно управлявайте с ГЕРБ тогава. Добре. Що не управлявате с ГЕРБ? Ето поканихте. Момент, само да довършим. Нали поканихте ГЕРБ? Те ви отговориха.
Нали ви направиха оферта? Защо не се съгласихте? Казвате, че искате да изолирате ДПС в Народното събрание. Изолирайте ДПС и Възраждане с ГЕРБ. Политически разговори, на които вие не сте способни. Вие не сте способни на валидни, нормални политически разговори, защото основните ви цели са България извън НАТО, България извън Европейския съюз, България извън еврозоната и абсолютно да похванем пътя към Кремъл. Не можем да разговаряме с хора като вас. Сериозно ли? Значи Швейцария, значи Норвегия. Айде да не говорим за държави извън Европейския съюз. Една трета от държавите в Европейския съюз не са в еврозона. Те са към Кремъл, така ли? Полша е към Кремъл, Унгария е към Кремъл, Румъния е към Кремъл. Вижте, това е много елементарна риторика. Нека да чуем изключително елементарна риторика. Господин Стойнев, интересно ви е, нали? Не, мисля, че подобен диалог ражда това, което виждаме и преди този репортаж. Мисля, че е крайно време да се успокоим и да говорим разумно, защото катастрофата, която се задава, наистина вече е и видима. Чакайте сега. Да изясним фактите обаче с вас. Продължавате ли разговорите за Киселова, за подкрепа на Наталия Киселова или я оттегляте и нея? Има ли някакво развитие тук или не? Силно се надявам този разум и държавническото мислене да не бъде само в БСП, да бъде и в колегите тук присъстващи, защото доцент Киселова идва от гражданското общество, доцент Киселова е с перфектно образование, доцент Киселова може още от първия ден да ръководи Народното събрание, доцент Киселова получава наистина подкрепа извън парламента и считаме, че повече от всякога трябва да имаме един спокоен човек, който наистина веднага от първия ден да се хване на работа. Цялото ми уважение към Силви Кирилов. Аз лично го познавам като човек, наистина един много, много добър и стойностен човек. Но чисто професионално в парламента видимо е, че той не може да се справи. Тоест, следователно, ние трябва да намериме пресечните точки за човек, който наистина може да се справи. Добре. Днес Бойко Борисов подкрепи Наталия Киселова. Това услуга за вас ли беше или ваша услуга за него? Не, вижте, аз смятам, че господин Борисов днес показа държавническо мислене. Впрочем, преди години ние от БСП издигнахме Вежди Рашидов, за да разпретем кризата и мисля, че днес господин Борисов върна жеста, за което му благодаря. Важно е и другите политически сили да направят крачка назад в името на страната. Защото тези разправи, които са и тази невъзможност, този блокаж, наистина показват, че първите 4 политически сили, те не си говорят. Този парламент е от десни партии. Този парламент има само една лява партия и това е коалиция БСП Обединена левица. Не беше ли вашия ход обаче от полза за него? Не му ли дадохте много добър начин той да оттегли Рая Назарян, но да не подкрепи Силви Кирилов? Вижте, това е негово право, но в крайна сметка той видя, че в лицето на доцент Киселова наистина може да се намери тази политическа стабилност, която ние всички търсим. Добре, ние вярваме в нея. Вие готови ли сте да подкрепите санитарния кордон срещу Пеевски, защото това хем ще отпуши някаква подкрепа за доцент Киселова, хем ще премахне обвиненията срещу вас, че има хора сред вас близки до новото начало? Да, вече се говорят всякакви неща и това е много удобно извинение, ако някой не харесваш, да кажеш, ти си човек на еди кой си. Сега, нека да съм ясен. Имахме среща с ППДБ, на която ясно заявихме, че подкрепяме цялата законодателна антикорупционна програма. Нещо повече, ние си разменихме папки, в които да сезираме Конституционния съд за частично касиране на изборите. Относно санитарния кордон, той ни бе представен като нормативен акт. И ние тогава заявихме съмнения, защото БСП сме виждали как в началото на 90-те години нас искаха да ни забранят. Но въпреки всичко никой не си е позволявал да отнема права. Покойният Стефан Савов, до него имаше заместник-председател на БСП и те не си позволиха да отнемат права. След което от ППДБ се усетиха и казаха, не, това не е норма, това ще бъде политическа декларация. Добре, ако е политическа декларация, значи вие търсите политическо мнозинство. В парламента всички партии принадлежат в дясното пространство. Те трябва да се разберат и да излъчат работещо правителство.
Ако не им достигат 20 гласа, идват при БСП, казват, преди да седнем да говорим за конкретна управленска програма, има една политическа декларация, която трябва да подпишете. Ние подписваме тази декларация, разбира се, с разрешението на нашите партийни органи, включваме се в конкретното правителство, изготвяме по програма и управляваме. Но десните партии трябва да започнат да си говорят. Те подлагат на риск страната. Наистина сте загрижен за тях, те трябва да си говорят. Българското общество така ни е подредило. Да, сега ние в момента имаме 20 народни представители и даваме конкретното решение да заработи българският парламент. Но за сформиране на правителство и за управление не очаквайте от БСП отново да бъде водеща и там. Защото ние нямаме други партии, с които да са от нашето политическо семейство. Добре, айде да не е водеща. Участвали сте вие в дясно правителство? Подкрепа бихте ли дали и при какви... Бяхме в дясно правителство с санкция на нашите партийни органи и Има такъв народ. Тогава решиха да съборят това правителство и хаоса започна. То имаше решение за вашите органи да не подкрепяте ГЕРБ, обаче ето вече втори път. Ние не сме подкрепили ГЕРБ, първо да е ясно. Ние не сме подкрепили ГЕРБ и никакви други разговори не е имал, освен за доцент Наталия Киселова. Това наистина е човек, който около него и ще даде възможност и на десните партии да разговарят. Но с 20 народни представители ние можем да помогнем като най-разумната, най-старата партия, която сме видяли и сме живяли много политически кризи. Знаеме как трябва да се излезе от тази политическа криза не с викове, крясъци и обиди, а с да се преглътне политическото его в името на страната. Иначе днес ще има репортажи за насилие, утре започват репортажите за икономическата криза, след това идват репортажите за енергетиката, репортажите за липса на вода започнаха и просто аз не знам, някои хора, може би са случайни и не знаят какво правят в българският парламент. Това е място на политиците, където трябва да си говорят и трябва да се излъчи работещо правителство. А нямате ли друг проблем вие в БСП, защото още не сте решили лидерския въпрос? Конгресът предстои и може би поне 3-4 души в вашата парламентарна група от 20 се виждат като възможни лидери на партия. Не, напротив, това е плюс. Това е плюс, господин Василев, защото в крайна сметка ние сме демократична партия. Ние сме една партия, в която имаме един вожд. Този вожд казва какво да се прави, строй се, преброй се от сутрин до вечер. Никога не е било така в БСП. Имаме различни мнения. Да, сега сме на такъв етап. Ще мине и този етап, но ние наистина спряхме свободното падане. Ние имахме един период, в който стресът беше голям, защото можеше и дори да не се регистрираме за тези избори, но показахме, че не само спряхме свободното падане, но и вдигнахме резултата. Тенденцията е променена. И давайки пример как трябва да се работи по парламента, и тъй като сме убедени и нашите избиратели са ни пратили там да преговаряме, за да не се ходи на 8 избори. Но някои хора упорито търсят поредните избори. Това не е БСП и те ще носят абсолютно цялата вина за това. Защото няма как да обяснят един ден гласуваш за Силви Кирилов, втори ден си против Силви Кирилов. Това е някаква наистина лудост, която аз не я разбирам. Добре, да. Един въпрос само. Много кратко, тъй като още вчера господин Драгомир Стойнев каза от трибуната, че всъщност избора на Вежди Рашидов е бил грешка. И че всъщност от това са произтекли изключително отрицателни последици за парламента. И че всъщност, когато казвате в момента, че господин Бойко Борисов ви връща услугата, това какво означава? Че всъщност той ви връща това, което вие сте направили. Избор на един председател, който просто ще доведе парламента до крах, поради проста причина, че вие сега единственото, което заявявате, че доцент Наталия Киселова ще отпуши парламента. Въпросът е тя какво ще прави. Говорите ли всъщност към това, към доцент Наталия Киселова, имате ли заявка за бъдещо управленско мнозинство или не? Мисля, че зрителите разбират каква е кашата в главите на каша. Вие сам казахте, че Вежди Рашидов е бил грешка. Вежди Рашидов беше избран за да отпуши процеса и това не беше грешка, но ние бяхме
сигурни, че отиваме към предсрочни парламентарни избори. С избора на Силви Кирилов има много партии, които стоят, които дори не могат да се гледат, но тяхната единствена цел да изберат някой фиктивно и да продължават да се договарят. С доцент Киселова считаме, че подкрепяйки законодателството на ППДБ, което е антикорупционното, започвайки работа с всичките законопроекти, наистина ще се отпуши парламент и ще заработи и ще разберат, че наистина могат да се разберат. Един кратък въпрос. Много кратко. Говорите за законодателна програма на ППДБ. Аз такава не съм виждал. Вие видяхте ли? Какви закони имате? Те не са внеси нищо. Или само декларация? Или на думи? На преговорите, не знам на вас какво са ви представили, но на преговорите, които бяхме с нас, ни представиха за законите, които са главно закони или заглавия? От ПВУ. Закони или заглавия? Вижте, голяма част от тях, господин Костинов, наистина са подготвени. Въпросът е, че те също търсят някакво мнозинство. Аз такива закони не съм видял. Проблемът е, че те са много объркани и не знаят точно какво да правят. Те, че са объркани, са. Обаче един последен въпрос към вас. Казахте, че трябва да се преглътне егото. Защо не постъпите като нас? И ние преглътнахме нашето его и на втори тур подкрепяме Силви Кирилов. Защо вие на втори тур обаче постоянно гласувате с ДПС и с ГЕРБ? Говорите за... Не, Силва, ние не гласуваме с... Как да не гласувате? Ние имаме партийна... Защо не се преглътнете егото? Дисциплина и когато е един кандидат, ние досега не сме имали абсолютно никакво различно гласуване. За нас до доцент Киселова е в момента най-правилният избор. Докато избереме Силви Кирилов, отиваме към служебен кабинет, който в момента се и договаря. Господин, секунда. И това е най-страшното, че вие сте зачеркнали този парламент. И вината ще носите вие. Една дума, защото вие бяхте спомената. Само една дума, моля ви. Искахте да кажете нещо. В отговор на някакво обвинение. Няма нищо объркано в позицията. Абсолютно ни е ясна позицията. От първия ден призоваваме за консултации и нормален разговор, защото единствената цел на парламента, най-важна, е да сформира управление и в рамките на санитарния кордон. И вие вместо да се оправдавате, просто подпишете декларацията, която... На мен тук между тези бивши коалиционни партньори ми е малко неудобно. Ако искате да се сменим да си говорите по-приятелски. Не, само да кажа нещо много важно. Вие не знаете какво искате. Това е големият проблем. Ясно. Сега, понеже вие казахте, че някой дава пример, не знам дали кой дава пример България на Румъния или Румъния на България, но там има в момента изборен маратон в 3 поредни недели и реална опасност от касиране на изборите, но това ще го разберем в понеделник. Касиране на първия тур на президентските избори. Преди това Стилян Деянов го включваме от центъра на Букурещ. Много кратко Стиляне. Никой в Румъния не видя Калин Джорджеску. Никой. Това провал на елитите ли е, които не разбират какво става надолу, или просто не знаят, не разбраха хората откъде се появи той? Калин Джорджеску действително беше непознат за широката публика. В последната седмица се разбра кой е. Разбра се, че всъщност антисистемният вод за него е вод за човек от системата и то от най-тъмните нейни кръгове. Той е част от тези кръгове от бившата секуритата, комунистическите тайни служби, които вземат завоя и стават евроатлантици в първите 20 години от прехода, но след това, въпреки че все още са в настоящите тайни служби на Румъния и в някои държавни институции, минават на заден план и през 2014 взимат решението да направят крайно дясна националистическа партия. Калин Джорджеску произлиза от тези кръгове. Това, което хората не видяха, е причина на TikTok. TikTok кампанията, в която Джорджеску има 5000 акаунта, всъщност разрушава демократичната публичност, защото изпраща към така наречените silent users, тихи ползватели на мрежата, съобщения, които са таргетирани. Този, който вярва в Бог, получава съобщения за Бог. Той, който вярва в национализма, получава знамена и румънска гордост. Който вярва в Путин, получава Путин. Точно заради това, след като изборите свършиха, хората
които бяха питани на улиците от журналистите защо гласувахте за този човек, но той е путинист. В Румъния много от хората не са, мнозинството от хората не са путинисти, има много малко путинисти. Те казаха, но ние не знаехме. Това е, защото те са поемали таргетирани съобщения върху тях. Това е един нов вид публичност, която противоречи на демокрацията и всъщност се направила така, че те дори не са знаели всъщност за кого гласуват. Стиляне, такива таргетирани съобщения имаше и в Съединените щати, в които различни избиратели получават различни съобщения. Въпросът е, можеш ли съвсем накратко да кажеш кой е големият проблем на Румъния? Защото не вярвам той да се крие в ТикТок. Големият проблем на Румъния е прекаленото участие на тайните служби, както от този кръг на тайните служби, които са повече свързани с Русия и с старата комунистическа Румъния, но също така и на мнозинството в тайните служби. В тази предизборна кампания беше показано, че предишното правителство между двете най-големи партии на статуквото е било решено да бъде създадено в седалището на тайните служби в Букурещ. Това предизвика голям скандал, това предизвика голяма част от антисистемния вод, за който си говорим. За съжаление, хората не избраха реформистските партии, а избраха този популистичен вариант, който им е дошъл през мрежата на екрана. Искаш да кажеш, че преди тяхната сглобка е била планирана от тайните служби, така ли? Която управлява до сега. Точно така. Сглобката на статуквото, понеже преди това имаше сглобка между най-голямата дясна партия и реформаторската партия, тя издържа точно 10 месеца и беше решено поради икономически причини, поради това, че реформаторската партия не позволяваше да се взима толкова много за кръговете на партиите от европейските фондове, от държавния бюджет, искаше антикорупционни мерки и за това беше създадено тази коалиция на статуквото, която през последните 3 години Румъния всъщност много регресира. В България е известно какви успехи имаше в областта на правосъдието, в независимостта на институциите. За съжаление, с тази коалиция на статуквото всички тези неща до голяма степен бяха изгубени и поради това е тази нервност в Румъния. Те сега, ако останат тези двама кандидати на последния тур, имат да избират между двама кандидати на службите, един, който е по-проевропейски настроен и друг, който е проруски настроен. Благодаря. Режисьорът Стоян Радев спечели тази есен наградата на София за театър, а тези дни постави в сатиричния театър Майка Кораш и нейните деца на Бертолт Брехт. Добър вечер. Добър вечер. Сега поставяте пиеса за 30-годишната война. И вече веднага си личи, че не сте особен оптимист за бъдещето на човечеството тези дни. Или бъркам? Оптимизма може да се окаже вроден. Човек може да бъде оптимист, защото хормоналният баланс в него е в добро състояние. Не е задължително събитията около нас да ни правят тревожни. Това го казвам не случайно, защото 30-годишната война, на която е посветена пиесата на Брехт, разкрива един механизъм, който от началото на 17 век не е спрял да работи, а най-вероятно е работил и преди това. И той е свързан с въпроса защо хората конфликтуват помежду си. И отговора на Брехт като че ли отива не към обвинение на лидери, не към обвинения на определени хора, а по-скоро се вглежда в самата структура на човешката природа. По-скоро казва, така сме създадени, че много лесно влизаме в конфликти, много трудно излизаме от тях, защото по думите на един от героите му, мирът е мръсна работа. В мирно време хората се разглезват, те не знаят какво да правят. Само там, където има война, има ред. Обаче това не оправдава ли водачите?
Това, което казвате. Не оправдава ли водачите лидерите? Ами, аз мисля, че трябва специално Брехт поставя фокуса си не върху водачите, а върху малките хора, които представляват почвата, която захранва лидерството. Тоест, ние и днес виждаме, че и това е една Хегелова конструкция, как господаря става слуга на слугата си, защото зависи от него. И сега ние виждаме, че лидерите, включително това, което става в парламента, много хора казаха, там никой не говори един на друг. Всички говорят на избирателите си. Всички казват това, което избирателите искат да чуят. Затова диалог най-вероятно не се получава. Именно така е. Лидерите са безкрайно зависими от хората, които стоят зад тях. Затова казвам, че Брехт поставя фокуса върху малкия човек. Майка Кураш е една проста търговка и всички герои в пиесата са малки хора, но пък тяхната отговорност е голяма, защото такива каквито са те, такъв е и света, такива са и лидерите им. И затова казвам, затова тръгнах с оптимизма и хормоналния баланс. Ние наистина трябва да кажем, че много самонадеяно всеки от нас твърди, че има власт над решенията си, че избира свободно, че избира това, което иска да избере. Истината е, че човешката природа е подвластна на механизми, които изискват изследване, които изискват внимателно изучаване, за да можем да кажем, ние избрахме това. Обаче, казвам, ако вие воювате с клишето, че за водачите са виновни за всичко, това означава ли, че казвате също, за кризите не са виновни политиците, ние сме си виновни? При всички положения на мен би ми се искало да го кажа. Тоест, аз самия бих казал, аз съм виновен. Призовавам и политиците да направят същото, защото политиците и те са хора. Най-важното нещо, най-голямото постижение, да речем, в философията е формулирано от Сократ. Аз знам, че нищо не знам, казва той. По линия на вината, по линия на отговорността е най-добре да спрем да сочим другите и да кажем, ние сме виновни, ние носим отговорност и това е наистина една много добра основа за разговор. Не, че лидерите не трябва да носят отговорност, не, че ние снемаме отговорността от тях, но при всички положения ние трябва да кажем, лидерите наистина представляват хора. Тези хора трябва да се замислят за собствената си отговорност, трябва да се опитат да познаят себе си и да спрат самонадеяно да твърдят, че това, което казват, го казват в пълно съзнание, защото това научно не е вярно. Вие казвате, цитирам вас от едно интервю, че във вашата пиеса малки хора хвърлят големи сенки. Това е и сценографско решение. Да. Сега не са ли тия сенки прекалено големи в епохата на социалните мрежи? Точно така. Историята с сенките тръгва от Платоновата пещера. По отношение на възможността човек да познава, Платон прави този образ. Той казва, че ние непрекъснато наблюдаваме сенки и смятаме, че тези сенки са действителността. Съвременните медии увеличиха многократно присъствието на сенките в живота ни. Ние самите в момента сме сенки на екрана на зрителите, които ни гледат. И аз казвам, много е важно да се знае кой хвърля сенките. И че често мащаба е различен. Малък човек, осветен по определен начин, хвърля много голяма сянка и така на едно историческо платно тази фигура започва да ти се струва значима, но това е просто сянка. И моят подход, въобще нуждата да поставя майка Кураж точно сега, е именно тази.
да направим това демистифициране на големите скандирания, на големите лозунги, на големите фрази, които са просто сенки, и да се взрем в хората, които хвърлят тези сенки, и да разберем, че тези хора са подвластни на страстите си, на нагоните си, на... ето, вие казвате социалните мрежи. Да, социалните мрежи представляват един алгоритъм, който работи така, че на теб да ти се струва, че мнението ти намира потвърждение, знаете, ехостаи и така нататък. И аз казвам, дайте да почнем малко да се съмняваме в себе си и сериозно да се задълбочим в изследването. Кои сме ние, свободни ли сме наистина, това, което казваме, че искаме ли го, кой го иска? Да? Аз ли го искам или така ми се струва? Да, или така ме води балона. Или така ме води балона, в който живеем, социалните мрежи. И другото, което е важно в Майка Кураж, е тази от Брехт демитологизация на героизма. Значи, няма положителен герой в Майка Кураж. Там абсолютно педантично и последователно се развенчава всяка възможност войната да произведе героизъм в смисъл на добродетел. Всеки един там всъщност е подигран, иронизиран, саркастично е отношението към него, защото това е другия плен, в който ние попадаме. Плена на героизма, на героичното. Ако, много кратко, ако бягането от отговорност, както вие казвате, е световна болест и неизбежно, защото всички бягаме от отговорност, как се проявява тази болест в България? Аз бих се радвал българските граждани да се упомнят, да разберат, че те не са агитки, които непременно трябва да подкрепят една или друга политическа сила, а че гражданското общество би трябвало да коригира политическия процес като цяло, без особени пристрастия. В последните години непременно ние станахме поддръжници на този или на онзи. Аз виждам, че и самите политици всъщност имат много общо помежду си и биха могли да работят заедно в името на някакво общо благо. Така и гражданите трябва да се сетят, че разделянето им на агитки, противопоставянето им, да, така е, 30-годишната война, както казвате, нямаме много основания за оптимизъм в тая посока, защото човечеството е вечно разделено между католици, протестанти, десни, леви и така нататък, но аз мисля, че най-голямата ни беда е това абсолютно невярно всъщност разделяне на лагери, които спорят помежду си. Това е истинска симулация, това не е сериозно. Една дума от всички в отговор на въпроса. Има ли истинска опасност, пред която България е изправена днес? Ама истинска, голяма опасност. Една дума от всички. От вас да почне. Голямата опасност и днес, и винаги е била утопията, героичната утопия. Аз смятам, че ние трябва да се върнем към реалността, да живеем по-скромно и да познаваме себе си по-добре. Драгомир Стойнев. Мисля, че ние загубихме възможността и устите да си признаваме грешките. И е важно да разберем, че истинското лидерство, това, което при малко се говори, че не е толкова да се съобразяваме с масите, а по-скоро истинският лидер трябва да води масите. Костадин Костадинов. Нашето общество се разпадна. И България е една превзета държава, в която огромната част от гражданите не вярват, че държавата им е тяхна и че има бъдеще. И затова основното предизвикателство пред нас е да възстановим доверието на българите в самото бъдеще на България и да направим така, че да освободим съзнанието на нашите сънародници. Защото една голяма част от тях са хора, които буквално са поробени. И го видяхме това на изборите, където стотици хиляди бяха буквално заведени на сила пред урните, за да гласуват. Една дума и от вас. Голямата опасност. България не е разсипана държава, както каза един лидер, и България не е завладяна държава, както каза току-що е друг лидер. Хич. България е в политическа криза и ние носим отговорността и затова наистина трябва да признаем, че сме отговорни за това, както каза господин Радев, и че трябва да си свършим работата. Работата на Народното събрание е да осигури стабилност на гражданите чрез
реално правителство, което да е основано на антикорупционна основа. Благодаря ви, дами и господа. Днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.